Кои преиграват повече, футболистите или HR-ите? За HR-ите може да се изговори много. Ако един HR е калпов, държи се кофти или генерално работа, която върши не е окей, това на хората трябва да им говори, че това нещо идва от самата компания. Ме са ме карали в първата ми работа да уволнявам човек, който примерно работи в компанията 10 години. Аз съм 4 месеца в фирмата. Доста залети от хазарт, от наркотици, все повече, нали, от младите се говори. Къде е ролята на HR-а, ако има такъв? Дали HR-а има такава функция, с която може да помогне или въобще да подаде ръка на такъв човек? HR-а и компанията, те не са му майка и баща на въпросния човек. Чисто човешки би трябвало да се опитат да му помогнат, да си поговорят с него, с редовни разговори, искрени разговори, в които обратната връзка била дадена на момента, те могат да променят живота на някой и наистина да случат нещата по най-добрия начин и за двете страни. И следващия гласихте с съученици. Разбира се, няма никакъв проблем. Кои се преструват повече? Футболистите или HR-ите? Днес ще ви представя единственият човек, който може да отговори на този въпрос. С над 10 годишен опит в работата с хора и всякакви човешки драми, по-познато като HR специалист, създател и водещ на подкаста Нечовешки ресурси. И ако това не е достатъчно, той е бил съдия както на селските лиги в България, така и на националния отбор на Испания. Представям ви Петър Джугански. Здрасти, Петър! Здрасти, Сашо! Благодаря ти, че откликна на нашата покана. В началото искам да ти попитам да кажеш малко няколко думи за тебе, как премина през УЕФА, как стигна въобще до корпоративния свят, кога тръгна пътя към човешките ресурси, как въобще се развиха нещата в това професионален път? Чудесно, Мати. Няколко думи, хубави или лоши думи да кажа за себе си. Започваме с това. Хубави. Добре, хубаво. Петър Джугански се казвам, на 35 години съм все още. Не подмлади ли малко? За съжаление не, покрива капва. Керемидите паднаха. Да, годините си върват, но както са казали хората, на празна къща покрив не трябва. Не е чак така. Главата ми е като кокос. Да. Женен съм, 2 деца, занимавам се с много неща, ти избори част от тях. Отговарям за подбора в една много голяма международна компания към момента, иначе да. Бях съдия по футбол, международен асистент доста години. От 4 години вече не се занимавам активно с българския футбол въобще. Почти не съм гледал никакви матчове. Да, имам подкаст. По едно време така движех активно на консултантска компания. Консултирах малки, средно големи компании как да си правят подбора и човешките ресурси, генерално как да ги организират по-добре процесуално при тях самите. Като имам свободно време, пиша статии, раздавам акъл. Статии? Да, точно така. Имам сумати публикации в различни бизнес медии най-често. Преподавател съм в една финансова академия, като курса ми е за лидерство и мотивация. Общо взето занимавам се с още много неща, но ако продължаваме така да говоря само за себе си, ще кажа този какво самовлюбен. Да. А как от спорта, от съдия от УЕФА, човек, който е бил по заведенията, как се стига въобще до корпоративния свят? Кое те привлече да тръгнеш по този път? Нека започва с това, че аз се занимавах с съдийството около 15-16 годишно. Тогава станах съдия. Баща ми също бе футболен съдия, голямо име в... Да, тук е добре да отбележим, че баща ти е... Да, в момента все още се занимава. Той е заместник председател на съдийската комисия в Футболния съюз. Но сам реших да се занимавам. Мога да разкажа как наистина ми хареса цялото това нещо съдийство. Първият ми мъжки матч беше между отборите на Гара, Елин Пелин и Тиман. Само силни. Само стабилни. Това е четвърта дивизия. Елин Пелин бяха първи или втори в класирането. Тиман не всъщност бяха Вакарел предпоследни. Естествено, когато се пращат с млади съдии, аз съм 15-16 години, това вече не си спомням, 2005-2006 се случва, дават по-лесен матч. Мисъл, така. Аз съм асистент съдия тогава.
Обаче какво се случва? Предната седмица отборът на Ихтиман, които бяха тогава в Б група, се разформира. И футболистите, които до онзи ден са играли в няколко сезона, са изкарали в Б група, все пак това е професионалния футбол, няма какво да правят и за да доиграят някъде сезона им позволява да бъдат картотекирани в отбора на Макаревта, са едно до друго, което е запознат. Да, Само, че нивото на футболист от Б група и на такъв, който играе по селските групи, е коренно различно. Естествено, отбора на Макарев в един момент... Добре, те не са ли тръгнали от селските групи, за да стигнат до Те Б? са стигнали, обаче единият е професионален футболист, който тренира почти всеки ден от седмицата, а другото са момчета, които се събират да играят на Събота и неделя. И после бири. Тя тренира, тя не бири, да. Да. И разликата е наистина голяма, дори за държава България, където няма чак толкова много футболисти, които не фона общия брой. Естествено, отбора на Макарев беше по-добър. И взеха, че победиха. Обаче по време на матча зад мене се биха двамата треньори. Спукаха ни губи. Имаше около 500 присъстващи, така основно от мнозинствата. Биха се в публиката. Така дивотия, брутална беше, че казаха, това е супер емоционална работа, защото ми харесва. И така се запалих и за разлика от много други, доста години изкарах съдийството, около 16. Но не са ме карали да бъда там на сила, правилно, защото ми харесва. В един момент, вече след като бях около 6 години международен съдия, направих над 100 мача в първа лига, имам финал за купата, няколко мача Левски ЦСКА Лудогорец, Левски Лудогорец и така нататък. Установих, че вече нямам никаква любов към футбола, въобще не ми донася никакво удоволствие и просто реших да приключа. И след това пък кариерата ми вече чисто професионално тръгна още по-нагоре. Но да се върна към въпросът ти, аз се занимавах с съдийство около 16 годишен, обаче първи курс, който иде време да кандидатствам. Не много далеч от тук, намираме се точно до УНСС. Човешки ресурси УНСС. УНСС, да. Най-лесно приемат или искаше? Не, приеха си ме общата специалност икономика и след втората година човек избира в УНСС какво да специализира. Но тогава един мой приятел, Христо Ковачев, той ме насочи към човешките ресурси, прецени, че това ще ми се отдава и мога да кажа, че послушах така него като мой ментор на времето и не съжалявам нито за момента за това, което съм избрал. Но примерно доста години бях както и съдя, така и работех в най-различни компании. Обиколил съм сумати местата. Те двете неща са случвали паралелно. Не в един момент да спра със съдийството и след това започвам да се занимавам също. Тоест то съдийството постепенно вече като пое кариерния ти път, то почва да остава все повече на заден план и в един момент падна. Да, може така да се каже, но пък аз бях на много високо ниво. Аз бях международен съдия, асистент и последните години, особено за да си на това високо ниво, което се изисква от тебе, тренировките са 3-4 пъти в седмицата, всяка сутрин ставаш рано, което за дисциплина е много добре. А какво тренира един съдия? Сега като каза тренировките? Няколко неща. Как да надрува свирката? Това също тича. Основно са физически аеробни упражнения. Мога да ти кажа какви ни бяха тренировките. Почти 3 пъти седмично поне отивах на националния стадион, на пистата или пък отвън. Тренирахме най-разнообразни спринтови упражнения. Не чак толкова много да тичаш като кон, примерно 5-6 км. За гъвкавост много упражнения, особено тези, които бяхме асистенти, но имаш много подскачане по страничната линия. И това са тези тренировки, самите ни тестове, те са много сериозни за съдиите. И каква е идеята на цялото това нещо? Когато ти си максимално добре трениран, няма да се умаряш толкова много. Защото голямата част от съдийските грешки, тогава си имаше и статистики, те се случваха след 75-80 минути. Което вече си окапал. Това не съм се замислял. И затова е важно съдята да е в много добра физическа подготовка, защото ти когато се умориш, трябва да тичаш, трябва да взимаш решение на момента и ти не си на себе си, защото си се уморил, ти ще вземеш грешното решение. А имал ли си по-големи мачове извън България? Имал съм, да, няколко. Младежка шампионска лига имам няколко интересни мача. Борусия срещу Реал Мадрид, например. На Вилереал съм бил. На националните отбори съм бил на Испания. На Испания с Лихтенщайн. Те ги биха сериозни. Бил си съдия на Испания и Лихтенщайн? Да. В Лихтенщайн стадиончето ми беше пълно, примерно 3000 човека, но беше пълно с испански фенове. Гастарбайтери испански дошли да гледат матча. Имам и разни други такива подобни матчове, примерно Андора, Албания. Някой ще каже, какво матч Андора, Албания, или като съм на Фарерските острови, но пък да, тези... Имаш ли шиптери? Естествено, албанците са на себе.
Женатите ядосва. Влез на сайта на GiveTube и избери твоето приключение. Са навсякъде в цяла Европа, но не трябва да им се подиграваме, защото имат страхотни футболисти. Целият албански национален отбор играят някъде на запад. Точно пък ние да се подиграваме. Да, точно ние да се... Да, то въобще не е за подигравка. Албанците имат силен национален отбор. Те играят всичките в Италия, в Швейцария. Техното си първенство, то е слабо албанско, но повече от половината им футболисти играеха в първа лига, някои от западните първенства. А ние в момента имаме един и двама. Добре, аз сега искам да те попитам как си ги избрал между чука и наковалнята. Ако има нещо сбъркано в корпоративния свят, HR е виновен, ако има нещо сбъркано на терена, съдята е, знаем, по дефолт да си виновен в една такава позиция. Така ми се е случило. Не кажа, че много целенасочено съм си избирал да стана HR, но в един момент, особено когато навикнеш на напрежението, на това да не ти пука какво говорят останалите за теб и така нататък, ти му изпълняваш всякаква работа. Всякаква работа. И абсолютно не ти дреме какво ти говорят. Защото по време на футболните срещи, този хейт, който се издива към съдиите, то е огромен. Ти спираш колата на стадиона и много често те почват с обезностите, с Куба домакини или пък... Уважават майка ти, леля ти... Всичките какви ли не работа съм чувал. В смисъл, ако тръгна да се надсуваме с теб или тук с 10 човека, които застават отвънка, не могат да ми стъпат на малкия пръст. Такива неща. Това, което си поел. Да, особено около разните там македонски села и така нататък. Какви ли не места съм бил много бливи тук, особено Западна България. Западна България хората са много по-креативни от хората, които са на изток. Като минеш Хитиманския тунел, вече хората стават една идея културни. Културни, не толкова вулгарно цинични до някаква степен, да. Пък другото е като все пак, аз знам ти откъде си, като говорят на този мекия диалект, ми не мога да възприема тази псовня по същия начин, когато ще тя каже някой от Пернишко. Или от Мездра. Да, тотално различно е, да. Добре, разкажи ни тогава няколко забавни истории от УЕФА, от съдийството ти, от този ти кариерен период. Да, от съдийството имам много. Аз доста повече време съм бил асистент съдия, но бях доста време и главен съдия също така. В Б група имам немалко мачове. Имам една история, която съм разказвал неведнъж на разни мои приятели, как повярвах в телепортацията. Свира един матч между Железница и Пасарел. Те знаете, съвсем наблизко на високото. Имената просто само като чуи. Да. Какво се случва? В Пасарел бяха дошли с някакъв младежки състав, обаче играят по-добре от Железница. В наказателното поле на Железница се случва ситуацията. Един от футболистите на Пасарел влиза бързо вътре с топката, един от защитниците му влезе с такъв саблен удар в коляното, че ако сега дойдете ритна така, може да не стане, защото тук ще трябва да изкарат с линейка, като ще ме арестуват най-вероятно, защото това ще е нещо среднотелесно. Да, напълно неочаквано. Това момчето сигурно 20 минути след това лежа. Аз обаче съм много наблизо до ситуацията, виждам го ясно, той въобще не се опита да удари топката и инстинктивно надувам свирката, посочвам бялата точка. Това няма друго решение в тази ситуация. Никога да не си гледал футбол, ще ти е ясно, че това е нарушение. Вътре в наказателното е дуспо. В този момент вече наистина аз успях да повярвам в телепортацията, защото както бях в едното наказателно, така се озовах след малко в другото. Как се получава това нещо? Това нещо се получава, като им крадат 10 човека, почнат така да те дигат във въздуха. Ама от любов или? Да, силна любов, възхищение от защитаващия отбор към твоето решение. И в един момент ти се осъзнаваш и виждаш вече как е влязла полицията, твоите колеги там, другите съдии са влезли, делегата да те разтърват от хората. Преди да се станал като екзодия на част. Буквално си е мобинг такъв, обаче ти като те подберат така толкова много хора, явно в един момент просто приключваш с мисленето. Да, с действията. Осъзнаваш се там, примерно не са ме удрали да кажеш нещо, обаче те дори като те погнат така хубавата, се случва това нещо и примерно след това отиваме вече, връщаме се и си говоря с капитана на отбора и му казвам, добре, ритнахте ли го? Да, ритнахме го. И си казвам, добре, не е ли дуспа? Дуспа е. Идва от среща въпрос, защо го свириш?
Да. Как така ще го Що го свириш? Защото не се възприема. И това много на тия мачовете на по-ниското ниво, съдиите доста често са подложени на такива Да си затварят усещания. очите пред такива. Естествено, трябва да мислят много какво свират, как го свират, за ако искат да не им се случват подобни неща. И много хора те приключват своя съдийски път точно на най-ниското ниво след подобни такива ситуации, защото си казват, това за какво да го търпя. Добре, а заплащането струва ли си? Не. Не. Естествено, че не се струва. Примерно тогава сме платили 40 лева за това нещо. Мисля, сега да скарат 10 човека да те раз 100 метра и това е само едната част. Примерно 90 минути и чуваш всякакви неща за себе си, което не е вау. Не е много приятно. Не, въобще не е. А не се ли свиква? Според мен се претръпва. Претръпва се, да. Претръпва се и после този стрес, който може да го изпиташ в корпоративна среда, то е смешен спрямо това, което съм изпитал на терена. Значи футболът е кали, HR-ът си е просто песен. Въобще не могат да ме дръпнат, защото, примерно, в футбола, като сбъркаш някоя ситуация, особено вече в по-високото ниво, говорим на група или на международен матч, получаваш ниска оценка. И като получиш ниска оценка, в известно време няма да имаш мачове. Наказанието е момент, но още в следващия кръг, буквално. А другото, което е още на стадиона, ще те подберат тези, които примерно си ги ощетил. Дигнал съм засада, няма лой, пък с този гол те щяло да спечелят или да се спасат. Ако вкарат. Те да са вкарали ти да си го отменил. Ако си асистент, пък главният съдия какви неща могат да направи вътре, така че да им вземе победата, образно казано. Понякога и това се случва, естествено. Други такива истории, освен че те пренесоха за един момент от единия край на игрището до другия край. Имам поне 5-6 такива подобни, в които аз съм бил много отворен към футболистите или публиката и съм бил няколко пъти съм бил така на ръба на линчуването, но често ми се случва, аз ти казах, в някои части на България почва публиката да говори, аз само се обърна и ми кажа, не разбирам, говорете български, това нещо ги изкарва извън контрол или пък просто седа и така им се усмихвам малко с един много странен вид. Това ги побъркваше феновете. Такова като на хиена, така една усмивка. Просто им се усмихваше, хидно и им говориш, защото вече има много и камери, микрофоните, такъв един огромен микрофон слагат за тебе, ако се обърна да им тегля една майна обратно. Да, след това ще ми изкарат по телевизията и ще ми приключат кариерата. Така че да, много често ми се искал да им отговоря по нещо, но само нещо такова много обидно, да. Не ви разбирам. Да, какво ще кажете? Това не имаше такова, вече спираме да казваме тъп за майката, не си прав. Не си прав. По този начин, да, такива начини креативни съм намирал да ги поиздразня до някъде, което пак не е правилно. А сега ми хрумва тогава да те попитам, кои преиграват повече, футболистите или HR-ите? 50-50 е положението. За HR-ите може да се изговори много. Той и се говори много. Но HR е функция на компанията. Ако един HR е калпов, държи се кофти или генерално работа, която върши не е окей, това на хората трябва да им говори, че това нещо идва от самата компания. Не е от някъде другаде. Високото ниво на HR-а, той позволява това да се случва. Естествено, че позволява. Той лансира ужасното поведение. И това се търси. Или в някои ситуации ръководството насърчава HR-а да имат. Защото аз съм бил в такава компания, в която пресираха HR-ите да се държат уникално гадно. Знаеш коя е компанията, аз дори я осъдих. Там беше, HR-ите се строяваха, представи си една оперативка на районното управление. Отива се всички тия чари пред шефа, спускат се заповедите и не искат трябва да се спрат на тази улица и да се губят толкова човека, примерно. Има го това нещо. HR си е функция на... т.е. изпълнява нарежданията на големия менеджмент компании. Много хора имат много грешна представа каква точно е работата на HR и оттам много често им идват разочарованията. Когато ти знаеш, че тия хора на среща са там, за да защитават от една страна интересите на компанията. Това не трябва да се забравя от всички, които работят където и да е. След това трябва да си има предвид, че все пак работа на HR да защитава и самите хора. Но много често тази втората част липсва при някой. Много често е много силно казано, но има и такива компании, има и такива хора. Но ако компанията държи да се грижи за хората и нещата да се случват човешки, и HR ще го прави това нещо. Тоест, повечето казват,
HR-а е лицето на фирмата и то е представлява, но всъщност от това, което разбираме от тебе, HR-а не представлява ценностите на компанията, представлява мениджмънт. Това е с какъв мениджмънт ще се сблъскаш. Това е едно и също. То е едно и също. Менеджмента на компанията, то определя нейните ценности и нейните... всичко това, за което тя се бори. Когато менеджментът е кофти, тя цялата компания ще е кофти. Няма да е само един от менеджерите. Добре, не смяташ ли, че тук, нали, понеже аз идвам и работил съм и в малкия град, работил съм и в големия, мога да ти кажа честно, че примерно в Казанлък компаниите може и половината да не знаят какво е HR. Там не се използва нито по заводи, поне аз лично не съм попадал в такава компания. Не смяташ ли, че малко са по-разглезени тук работещите в София? Идват и то едно коткане от HR-ите. Примерно аз ми беше много странно, понеже аз вече бях работил в един завод, идвам тук в друго производство, почвам да работя. В завода, в който работих в Казанлък, въобще не съществувах за никой там. Съществувах само ако стане проблем по време на производството. Идвам в София и то бяха един път в месеца разговор с HR-а, как виждаш нещата тук, кое може да подобрим. Смяташ ли, че това малко е разнежило работната ръка? Или не? Това не смятам, че е разнежване. Това е стандарта в много компании на Запад, пък и на изток от десетилетия. Някой все пак да обръща внимание на служащите там. Той за нея като цено строим пирамидите. Да, защото, както казваш в Казанлък, да, на много по-малките населени места, те много често нямат нужда от тази функция. Може да минеш и без HR, нужда от някой да оправя заплатите, особено ако си по-малка компания, ти като менеджер трябва да вземеш тази функция. Но когато една компания нараства, става по-голяма, била тя завод, IT компания, не знам каквото ще да бъде, тогава ти вече имаш нужда от някой да поеме тези функции. И за да бъдеш напълно акуратен, понякога е хубаво този човек да е външен на самия менеджмент, какъвто е HR. Mm-hmm. Защото ти, ако си менеджер, ти може да си мислиш, че си ся и все, всичко да вършиш прекрасно, но всъщност да не се справиш добре с работата. Тогава, стига да има добър HR, то може да идентифицира част от проблемите, които ти въобще не ги виждаш, или поне да приема обратната връзка от хората, с които ти работиш, защото има и случаи доста често на всякакъв тормоз от страна на менеджерите. Към жени, към всякакви хора и така нататък. Това в такива компании, където въобще няма никакъв контрол върху това нещо, нещата стават изключително грозни. Добре, ако HR пък изпълнява пряко задачите на менеджмента, какво ти помага в тази ситуация? Ето ти казваш, ако менеджмента има примерно лошо отношение към работещите и менеджмента казва на HR-а, не ме интересува дори да се оплакват, нека се оплакват, ако искат да напускат, HR-а все едно не е свършил никаква функция. Благодарим на партньорите ни от Sofia Submit Center и ако вие имате нужда от малки или големи помещения за вашите събития, просто се свържете с тях. Виж сега, зависи от самия HR. Дали ще се опиташ да им промениш мнението, дали можеш още да го промениш. Аз съм бил в компании, в които нещата не са били окей, опитал съм се да променя някакви неща и съм срещал огромен съпорт от хората, които не са си осъзнавали грешките. Но сме променяли нещата за добро. Мога да дам пример. Преди 5-6 години бях нает в една чуждестранна компания, беше купила една българска и искаха да дигат голям R&D център. Имаха страшни проблеми тук. С самият офис, с заплатите на хората, с допълнителните придобивки. Първата седмица, като бях там, ми стана лошо, просто къде съм попаднал, защото аз самия получих много добри условия на работа, но всички останали, които работеха, бяха супер зле. Почнахме обаче с нашия локален менеджер, с една от колежките ми в HR и с моят началник, който беше в Холандия, да работим по тия въпроси. Само няколко месеца по-късно, което принципно не се случва в големите корпорации, успяхме да я дигнем прекалено малко, обаче успяхме да я дигнем с една идея за платите, примерно 10-20%, което всъщност никак не е малко цялото изражение. Сменихме офиса. Офиса го сменихме малко по-късно, защото не мога да вземеш от днес късно. Вече беше капариран на следващото място и след 6 месеца се преместихме. Подобрихме и допълнителните придобивки. Хората бяха супер благодарни. Преди това те нямаха такъв човек, който да ходи да се защитава тяхното мнение. Така че HR както може да свърши много добра работа, така може да не свърши никаква работа. Това е за всяка професия. За всяка една професия. Ние винаги сме в
полезрението на така на хейт, пък и на какво ли не друго, защото ние сме хората, които работят с другите хора. Ние доста често сме хората, които идват и ти казват, Сашо, ти си уволнен. Или идват и ти дават едни некчета, които те карат, тук трябва да се върнеш работа, взимат ти бонусите, връщат ти лошите новини и доста често тези лоши новини, заради което и хората не харесват HR, те са функция на слабия менеджмент. Менеджерът, когато той не иска да бъде лидер и да дойде и ти каже, това е така и така, така трябва да се случи, той праща HR. HR какво да прави? Мен са ме карали в първата ми работа да уволнявам човек, който примерно работи в компанията 10 години. Аз съм 4 месеца в фирмата. И как му го сервираш на този човек? Точно ти. Не питай, като цяло супер, как да кажа, мишкарско изпълнение от човека, който тогава ме накара да го направя. Човек от другата страна беше в абсолютен шок, но в крайна сметка обезщетението беше добро, така че си подписа документите и приключи. Но до ден днешен се сещам с какъв акъл ти го правиш това нещо. Аз и за това ти зададох и въпроса за чукане на ковалнята между съдийството и HR-а и именно ти ми затвърждаваш тезата, но аз искам да обърна малко и към забавната страна на HR-а, защото да, ясно е съкръщенията, аз живея с HR вкъщи, жена ми е HR, на нея също и се налага да връчва лоши новини, също и тя и на нея се е връчвани лоши новини, на мен също са ми връчвани лоши новини, всеки е минал през това. Кажи ми малко, наистина ли някои идват с майките си, с жените си на интервюта? Имало ли пъти, когато ти си казваш, аз знам, че този кандидат не е за тази позиция, но въпреки всичко ще го наемем. Някакви такива случки по време на интервю. Обичам да казвам, че ако се чудиме дали да наемаме някого, ние не се чудиме. Не трябва да го наемаме. Не трябва. Ако се чудиш дали човека ще пасне, ти не се чудиш. Не го наемай. Естествено, много често се е случвало да трябва да ги наемаме тия хора, защото сме много назор, спечелен проект, особено в аутсорсинга, тук в България большинството от компаниите са такива, за да си запазиш бюджета или да вземеш едни пари, примерно от тебе са те подали да работиш за 10 000 евро, пък заплатиш 3, естествено, че ще вземем и каквото стане. Това се случва. И проба грешка. Се наема. Да, проба. То си доста често идва на грешка. Правил съм си статистики, че почти винаги, когато сме се чудили да някой ще стане или не, повече от половината случаи този човек наистина след това или той самият не се е справил с работата, ние не сме му били подходяща компания за него, или той самият сам си е тръгвал и пък е бил освобождаван още преди да мине 6-я месец. Така че това, ако някой много се чудиш за него, имаш възможност да изчакаш по-добър кандидат да го намериш от някъде, по-добре да го направиш това нещо. Относно това дали кой как идва на интервюто, не ми се е налагало никога да интервюирам някой, но пък последните години аз се занимавам с подбора на кадри на доста по-високо ниво и чак такива хора на по 19-20 години почти не ми се е случило да не. Имам няколко човека, които съм наел такива веднага след гимназия, но те са страхотни. Били са способни, мислещи. Специалисти, не е било нужно да викат майка си и баща си на интервюто с тях, но вярвам, че сигурно го има някъде и се случва. Има го. Да. Много са го затвърждавали. Добре, къде е забавната част? Кога се случват някакви забавни моменти в HR-а? Или вие HR-ите просто ходите и гледате лошо всички по коридора и вдъхвате респект? Да, те самата работа, сама по себе си не е кой... Смеят се на сивитата. Да, не предразполага каква забава, но аз самия пускам много шеги постоянно на моите колеги, постоянно си правя базици с тях. Понякога си шегувам, че добре, че не работя за някоя щатска компания, където за част от шегите, които пускам, ще ме приключат, така че няма да ги казвам кои са да ме приключат сега и онлайн заради това интервю. Забавното си го правим ние самите, иначе с сивите, естествено, че има понякога много смях. Скандални неща съм виждал. Снимали се хората от дискотеки, писали, че били примерно стриптизьори вътре в сивите. Безброй. Само че заради GDPR не си правя колекция. Преди години бях тръгнал да си правя така колекция от някакви безобразни сивите. В един момент стана и субекта. А снимка с Тони Стораро? Всякакви неща съм виждал в биографиите. Безумни, пък в днешно време всъщност е много лесно да си направиш читава биография. Има толкова много видеа в интернет, има темплейти, бланки, шаблони. За 5 евро човек може да си плати на някои от тия
там разните софтуери и да си вкараш данните и той самия софтуер ще го направи. Да ти генерира си. Естествено, супер елементарно. Супер елементарно е и въпреки това доста често хората пращат някакви върхително грозни CV-та и най-често за хора на малко по-високи позиции не е сериозно. Все пак това се представяш, но вече човек като мине едно ниво, LinkedIn е само достатъчен. Не е нужно да правиш каквото да. Добре, казваш ли LinkedIn е само достатъчен, значи в този случай ако LinkedIn е моята визитка и някой отвори моя LinkedIn, аз оставам безработен до безкрай, някаква социална пенсия там по старост. Защо мислиш, че останеш безработен? Ти публикуваш понякога неща, които те не се възприемат от абсолютно всички като забавни, но винаги ще има такива. Казвам го, от началото аз получавах много, нали, от HR и рекрутери ми пишат, нали, имаме свободни позиции в последните 2 години. Повярвай, никой не е посмял. Ти си вече голям началник. Да, голям. За какво ще ти пишат? Това работа искаш ти предложат? Добре, няма работа за менеджери? Не, няма. Няма. А те там са котва. Аз също последните няколко години получавам минимум брой предложения за работа. От една страна, може би също, защото така познават ме хората и аз пиша редовно всякакъв тип дивотии. Но да, по-малко ще търсят менеджери, отколкото ще търсят общи работници, общо казваме, така да кажем, не всякакъв тип специалисти. Много по-малко са по-високите позиции. Така че е напълно нормално да получаваш много по-малко брой предложения. Даже добре, може да ми предложат за оператор някъде. Защо ти предлагат за оператор, ти като си писал, че си хет на нещо си. И срещу човека трябва да не е на центъра. Да не е на себе си. Защо ще ти предлага много по-ниска позиция. И хората често, когато получат такива предложения, изтупват рекрутера в LinkedIn, гледат готов ми. Аз съм тук голям менеджер, си левел, пък той ми предлага да съм team lead. Да, така че ти няма да получиш подобни предложения. Добре, малко искам пак да въртна темата пак отново в HR-а. След като ти се занимаваш постоянно с човешките проблеми, постоянно би го нарекал 1 милион глупости, 100% са те занимавали за неща, които нямат и общо с работен процес или нещо. Както казах и преди това, всеки пита къде е HR-а, никой не пита как е HR. Кой помага на HR-а, ако той има проблем? В големите компании... Кой ще те слуша тебе, примерно? Да, в големите компании си има HR бизнес партньори и за самия HR отдел. Така, те вече си имат някой менеджер над тях. Но това си е работа на менеджера, на то, който има шеф на тия въпросни HR. На отдел. То хеда на HR департамента, Talent Acquisition или пък на там директно CHRO и така нататък. Ако въобще има такива позиции. Не как си говорим и с теб по-рано по тази тема, в много компании тук в България въобще няма HR. Или ако има HR, то е един и то е мултифункционален. Той си е ТРЗ, заплати, болнични, всичко. Всичко, да. Обаче доста често, ако този един човек има, примерно, да обслужва 200-300 човека, това крайно не е достатъчно. Ти не можеш хем да им оправиш. Аз съм се занимавал с всичко вътре в HR-а. ТРЗ-то ми е най-нелюбимата част от всичко, което може да се прави, но тя е core функция, тя е сърцевина на всичко, което се прави в една компания извън HR. И грешките, които се случват там, те са много неприятни. А реално, ако си просто се справил с работа, всички си получат парите, браво, няма. Тоест грешка да не е правилно изчислена заплатата на някой. И отсреща реакцията е много голяма. Тук не говорим за стотинки, предполагаме имало сбъркани заплати. Дори за стотинки идват хората и казват, тук сте ни объркали 13 стотинки там от бонуса, не заради парите, но заради принципа. Заради принципа, да. Нареждаме ги там следващото плащане и ги оправяме, но винаги парите от сумичките са много важни и тази работа човек трябва да е много стриктен, но когато ти имаш да вършиш нещо толкова комплексно, сега с времето тази комплексност намалява, особено с новите различните инструменти с изкуствен интелект. Да, точно това ще да кажа. Не може ли да изкуствен интелект да почне да поема част от... Може и го прави. Много административни позиции, особено в човешките ресурси, последните няколко години заминаха по дяволите. Не са само програмистите, ощетени и че пазара не се стрива и им взима работата. Много от административните позиции също заминаха в миналото или просто бяха посъкратени, защото човек с подходящ софтуер, бил той изкуствен интелект или някакъв тип автоматизации, може да ги оправи тези неща и да не се налага да ги вършат 5 човека, да ги вършат 2 или 3. Да. Но пък тези 2 или 3, те пък трябва да са на по-добро ниво да са подготвени, да могат да вършат добре своята работа. Добре.
Тук искам да те попитам и понеже живеем вече в един малко по-различен свят, не както примерно е било по времето на моите родители, вече така сме доста залети от хазарт, от наркотици, все повече, нали, от младите се говори, има го реално като проблем, вижда се ежедневно по улиците, не е проблем, който може да се затворим очите. Така или иначе тези млади хора един ден ще трябва да влезнат на трудовия пазар, те вече и навлизат. Къде е ролята на HR, ако има такъв човек в някой от екипите? Дали HR има такава функция, с която може да помогне или въобще да подаде ръка на такъв човек, за да се справи с тази болест? Или това си е лично негов проблем и HR и компанията нямат нищо общо с тези негови зависимости? HR и компанията, те не са му майка и баща на въпросния човек. Започваме с това. Естествено, че чисто човешки би трябвало да се опитат да му помогнат на човек. Да си поговорят с него в лидерските курсове, които и водим, казвам, че с редовни разговори, искрени разговори, в които обратната връзка била дадена на момента, те могат да променят живота на някой и наистина да случат нещата по най-добрия начин и за двете страни. За човек, компания, HR, менеджер, там, който ще го сложим в цялото уравнение. Да, дори да не е HR, може да няма HR. Менеджер, ръководителя на въпросният човек. Обаче пък от друга страна, фирмата, тя не ти е майка и баща. Тя не може да ти промени възпитанието. Тя ако преди това, предните 18, 20, 25, 30 години те са пропуснати за тебе и ти си попаднал в една тотална тук, фирмата няма дали ще може да те превъзпита на това нещо. Имам случай от един мой приятел, който ми разкаже наскоро, той работи в един много голям склад. Правят страхотни обороти, имат супер много работа. И ми разказа, вика, за момче на 20-20 някакви години, работи добре, обаче се подхлъзва по партитата, птиците и така нататък. Сега дали играя на ротативките, нямам чак толкова идея. И каза, вика, това му е нещо като менеджер, тимлид му е неговата група за доставките му. Първия път идва той, примерно, пиян за една сутринта на работа, купонясва до 5 сутринта и прати го вкъщи. На следващия ден си поговорихме много сериозно, да не продължава, ще му дам шанс, защото случвало се едва на всеки. Да. Но този човек, той разкарва стока с камион. Той, ако е пиян или друг. Той е убиец на пътя. Той ще убие някой на пътя. Отделно това и за самата компания е супер зле. Той трябва да говори с хората. Да, бихме казали, че най-малкият проблем тук е компанията, реномето на компанията, почернени семейства. Може наистина да отрепа някой на пътя. И той каза, говориме, обяснявам, че той, моят приятел също е бил такъв. Правил е нещо, което прави живота. Бил е луда душа, да. Вече поминали са годините, но обясняват тия неща на въпросният човек. Минават няколко седмици, отново същия случай. Вече при второто такова изпълнение, той вика и собственика на компанията, казва му какво се случва. Той първият път го покрил един вид, за да няма проблем. Двамата решават, че ще му дадат още един шанс. Пак му говорят, това не е добре. Така имаш да се оправя живота, трето, пето. 2 седмици по-късно отново същия случай. Третия случай вече го приключват. Това е. Понякога, какво друго е могло да направи този мой приятел или пък собственика на компанията за този човек. Той все пак е служител на заплата там. Те са се опитали няколко пъти да говорят с него. Не е тяхна работа да ходят да се свързват с родителите му, да му казват. Знаеш ли, че синът ти пие и идва сутринта за нам? Какво правиш, бе? Чистени, виждаш ли? Защо не си наемеш професионален читач като нормалните хора? Уиклин, довери се на професионализма. После пък се обърне да напада вас, ще стане просто манджа с грозде. В такива случаи, подобни, пък те не са един и два. Аз и затова те питам, защото според мен те ще зачестяват. Ето аз ти го казвам от моята гледна точка. Отивам да си платя сметките на EasyPay и всеки втори или трети човек преди мене вкарай ми в тази платформа, вкарай ми пари в тази платформа. Всеки втори или трети човек си вкарва пари в определена платформа. Малко или много тия хора ходят на работа. Аз вече имах такъв... Самия факт, че ги вкарват
през EasyPay тия пари. Какъв капацитет има, нали? Да нали? заложиш почнаха вчера зимните олимпийски игри, искаш да пуснеш, че 50 лева, че някой от нас ще спечели златен медал. Всичко това ще случи след 2 минути, като цъкнеш по телефона. Да. Защо трябва да ходиш до EasyPay? Не знам, масово е. Ако идиш на EasyPay, дали да получаваш пари или да платиш някоя сметка, сега в момента ти ма затапи имени по този начин, що хора на EasyPay да си плащам сметките. Защо не го правиш с два клика? Аз съм старомоден. Къде вкараш 50 лева ти? И аз си записах на лист въпросите за подкаста. Добре, но така като каза за тези за купоните, мен ми изникна един въпрос, нали, че този човек е бил по купоните. Ти си работил и по заведения. Доколкото знам, имате и заведения, имаш доста опит по Слънчев бряг. Ето там искам историите, които са така останали и са се запаметили в мозъка ти и те разсмиват до ден днешен. Те не са толкова смешни, за съжаление, защото за мен работата ми в кръчмарството, нека така да го наречем, винаги е била доста тежка. От 13 годишна възраст. Тежка си е да работиш в улици. Да, започнах да работя в нашите заведения. Първо на 12 годишна възраст мисля, че продавах царевица, палачинки и така нататък. След това от 13 започнах да работя. Имахме един бар и един ресторант в Слънчев бряг. Бар, такъв полубар на басейна, така че. Но така се случи. През деня бар или? През деня до вечерта до 10. Не е нощен бар. Да, обаче ми се случи, аз съм бил 7 към 8 клас, ми се случи така, че беше 1 август и ни напуснаха двама от готвачите, една от сервитьорките, нещо беше станало, някакъв проблем имаха нашите. И двете ми колежки, с които аз работех на този бар, трябваше да влязат едната в кухнята, а другата като сервитьорка в ресторанта, който е непосредствено близо. Отивах сутринта в 9-9:30 да отворя бар. И вечерта го затварях в 10, защото просто нямаше кой да работи. Това така ми беше първото бойно кръщение в една постоянна 12, 13, 14 часова работа, без спиране. След това съм работил абсолютно всичко, което мога да се сетиш, като кухнята винаги съм я избягвал. Мога да готвя, но да готвя в ресторант, това е изключително тежка работа. Пак рецидив срещу хората, да готвиш ти. Чувствам им на всичките, които го работят това нещо. Наистина трябва да си обичат работата, защото е много, много тежка и много изнервяща. Но много години съм бил сервитьор, викач и така нататък. Но тази работа за мен беше не особено забавно, защото когато имаш всеки ден да работиш по 12-14 часа, ти не можеш да пиеш кой знае колко. Кой знае колко? Да, по едно-две вечер задължително да отпуснеш нервите, но на 14 години не съм и пил толкова хода, но... На 14 години какви нерви? Когато цял ден си на пага, те си идва, защото работа с хора е натоварваща. Ето откъде и... Да, откъде. Това по ген мисля, че, но работа с хора е натоварваща. Но съм всякакви ситуации с всякакви пияници, абсолютни, безобразни, но и много и приятни. Но там пак в тази работа аз много се научих, да мога да общувам с всякакви хора, аз говоря няколко езика разговорно. Никога не съм учил в училище, примерно руски, чешки. Сега, ако ме пуснат някъде, мога да си изкарам боя, но докато работех активно като сервитьор, езикът ми беше толкова добър, че не мога да им обясня основните неща от менюто, как са, що са, откъде са, какво правят, как правят, някакви елементарен разговор да завъдиме. Но тези комуникационни умения, които съм ги завъдил и аз от тая работа, те ми помагат и до ден днешен. Не мога да кажа, че това е най-големият плюс от една подобна такава работа, но също е доста забавна. Има какви ли не случаи са ми се случвали куриозни. Също съм имал и случаи на агресия и там и на работа. Разкажи. Имахме един викач, Денис от... Само да кажем какво е викач, ако някой не знае. Викачите са хората, които седят пред заведенията и ви подкамват да прегледате минуто и да влезнете в заведението. Да, точно това е викач. Викачите често прекаляват те с алкохол, защото е много тежка работа. Седиш отвън, хората не ти обръщат внимание, подминавате, не ти се отразяват добре. И явно им помага да са по-комуникативни, ако има такива
Да, да имахме... Айде, брат. Такива сме имали, те също са били уволнявани на момента. Но общо взето една от нещата, които аз виждам в човешките ресурси е, че в компаниите, това, което ти казах малко по-рано, ако се чудиш някой дали да го наемаш или не, по-добре да го пускаш. С уволнението на хората също трябва да се... Така и с решенията в живота. Ако се чудиш дали да направиш някое нещо или не, по-добре не го правиш. Щом се чудиш, не си на 100%. Скача, ако ще скачаш, скача, да. Но общо взето този наш викач, от 2014 се случва, тогава се бях върнал само едно лято да работя на морето. Вече бях почнал да работя в корпоративна среда, но съм имал други проблеми. Въпросният няколко пъти обхващам как примерно на разни хора, украинци, на руснаци, това още как ги дразнеше по някаква причина. И на украинците им обясняваше, че тяхна държава е измислена, на руснаците им обясняваше, че как могат да имат цялата Менделеева таблица с толкова бедни, нещо от този сорт. Как може да се измисли? Троли ги, да. И направих му забележка на този въпросния Денис. Той така. Прави се, че не чува кой знае колко. Няколко дена по-късно изведнъж гледам го, един огромен мъж застанал от него и го цапардоса. Си го цапардоса здравата, направи му главата бомба. Труден за рисуване. Целия в юмруците в кръв. То Денис не беше много голям и едър мъжага. И той трябва да си ходи. Аз обаче гледам го нашия човек, той е ни жив, ни умрял отпред пред кръчмата. Хвърлих се върху този, той мисля, че беше украинец човека. Хвърлих се да го задържиме на някъде, защото той наистина буквално го беше смазал този нашия викач. Да, он ме фана. Метка ме наляво, надясно. Слава Богу, бях хванал жестока хватка, те хората могат да видят, не съм най-големият едър човек евар, но успях да не го пусна, дойдох още 4-5 човека, не го хванаха, да го задържиме докато дойде полиция. Тъй в такъв случай имам. И после той го отнесе, нищо, че викача го и дразни. Не знам вече тук натам какво се случи, със сигурност го задържаха. Да те задържа в чужбина, дори държа в България, със сигурност не му е било приятно. Със сигурност особено... Да, но и Денис си научи урока да не говори глупости за чужда страна. Той не го беше говорил на този наистина огромен мъж, беше говорил на някакви момичета. Само че... той се е бил като защитник. Той си избира, да, само че ако си спрятал като някъде така, той говори какво си за България. Да. Добре. Добре, ти си минал през много, през футбола, HR-а, заведенията. Сега като вече 10 години имаш опит в HR-а, ежедневно работиш с тези човешки драми, на всеки проблемите, кое е нещото, което те е крепило през целия този път? Кое те зарежда с енергия? Знам, че обичаш малко по козати пътеки. Естествено. Да се катериш, това ли те зарежда? Това ли ти държи така в кондиция, отдушника ти? Те микс от неща. Аз вече колко 11-12 години занимавам с работа човешките ресурси и всякакви... Представя съм тези 11. Няма значение. Всякакви ситуации са ми се случвали. Да, като мога, обикалям по чукарите планините. Аз съм от Самоков, така че планината си обичам, караме и ски зимата, когато мога, лятото по планината. И излезеш изведнъж в гората, няма начин да не се заредиш. Тук в бетонното джунгла и цялата мизерия, която ми обгражда, това е много, много трудно. Така че да, това определено ми помага, но и като цяло си обичам работата. Нещо спортуваш ли активно в момента или... На маса. На маса? Спорт? На маса. С гребани с лъжица в паница? Да, хода на фитнес, потичвам така от време на време, колкото да не стана 100 кила. Колкото аз. Да, макар че съм доста над най-добрата си физическа форма, особено от активните ми години, когато бях съдия, тогава наистина бях в много добра форма. Спортувам, колкото да се поддържам в някаква форма, да не се освиня, така да кажем. Да не се освинчим. Да. Абсолютно всякакви спортове харесвам. Да не заприличаш на олигарх. Има време. Те някои всички олигарси са толкова. Този на Телеграм Дуров ли беше? Той изглежда супер здрав. Открива чудесата на американската фармацевтична индустрия. Над плюс. Да. Добре, и последно като за финал. Какъв съвет би дал на младите HR-и, които примерно тази година ще излезнат на трудовия пазар след университета, 4-ти курс, ако не са и започнали по-рано, някой знам, че 2-3 курс успяват да намерят практика. Кое
понеже той HR се изменя. Колкото повече технологиите се изменят, толкова повече смятам, че HR почва да се изменя. Какъв е най-добрият съвет за 2026 година, който би им дал? Да е актуален, не както е било преди 12 години, когато ти си почвал. Съветът, който ще дам, той е актуален не само за HR-ите, за всички хора, които работят с други хора. И то е да се държат с хората така, както биха искали другите да се държат с тях. Това съм го казал. Това. Няма значение какви технологии ще се ползват, технологиите се променят, процесите се променят, трендовете се променят. Това да си добър човек и да си чита с останалите, това е незаменимо. Името ти трябва да говори само за себе си. Естествено, не с всички хора може да си пич и да им свършиш супер работа, но генерално, когато се обърнат и кажат, това Сашо всъщност е окей, това или то е супер, но да не бъде нещо друго. И това се получава, когато си честен, работиш здраво и не клюкариш, не участваш в всякакви такива политически игри, сплетни, слухове и така нататък. Човек ограничи ли се до тия някакви неща да ги върши или да не ги върши съответно, няма да има проблем в кариерата и в работата. Благодаря ти много за участието. Драго ми беше. И на нас също. А вие до следващия епизод.